Коста, хора, ние си играем в един много як сървър. Тук с мен е Викито Проц HD. Той е креатив то сървър. И ще има IP в описанието на клипа за сървъра. Само да кажа. Нали, Вик? Тей. Сега, какво да правим? Я питай ти как му остана оп. Защо Майнкрафтчето се го на... Анте, ти му изпривари. Аз се чудя какво правя. Ти имам къщата. Ти може да ми видиш ендър честа. Да. Виж кой имам в ендър честа. Ма ти оп ли си? Да, намерих ги. Както си копах изведнъж за къща и намерих 3 диаманта. Странно, нали? Питай да не мога, как мога да стана оп. Не. Да, знам. Аз съм мембър. Те. Аз пратих и на хоста, майче. Че снимам? Чай да му пиша, де. Няма такъв френд, с кога излезе, бе? А, не, не е излязъл, явно съм сбъркал нещо. Кой? Ама той не го влиза сървъра, бе? What the fuck? Пута, бе. Писах му, снимам. Как е? А, защото вие сте админ. Вие сте админ и... Защо той е ютубър? Админа изведнъж стана ютубър. Хвоста изведнъж стана ютубър. Беше админ... Не, той си беше админ, сигурно после си го променил на оунър, сега на ютубър. Да. Йее! А ще имам ли право на команди някакви? Като геймот или нещо такива. Така казвам, че ще има IP в описанието на клипа за сървъра. Да знаете, че е много як. Влезте да го погледнете. Чакай, ще спра малко на пауза. ЛТВ, продължаваме. Наистина няма логин, сам като влязох. Той един приятел, ако се сеща, ти се казва Мистер Тони. Той каза, че няма логини. Дождь. Им пастивите. И...